Ваше светейшество, добър ден! Надеждата ни е във вас, Ваше светейшество. Вярваме във вас! Вярваме във вас, Ваше светейшество! Бог да ви помага мъдро решение да вземете. Дай Боже! Вземете историческото решение. Покажете смелост! Няма да има друг път такъв шанс. И кораж! Уникален шанс! Тежък е този кръст, но дали знаем, Бог не дава, ако не може да го носи. Вас. Значи най-вероятно можем. Не ни забравяйте. Нека общество и църква да се едини, както по времето и на патриарх Кирил. Ще бъде истинския разкол. Може ли да мина аз тук все пак? Да целувам ръка. Всичко трябва да се съобрази. Ваше светейшество, вярваме във вас, да знаете просто. Дошли сме тук от най-добри намерения. И така се гледаме в очите с очакванията и вие наистина да бъдете духовния възстаната на нашата какъвто сте. Благодаря за всички добро. Благодаря и за вашето усърдие Се старам. при решаването на този въпрос. И една българска ръка от Скопие, патриарх Неофит. Благодаря, че дойдохте. Добро утро! Нито една православна църква не е реагирала отрицателно на писмото на Македонската православна църква. Това не е ли достатъчен повод да ги признаеме? Все пак трябва да се чуе и тяхното становище, защото сме една църква и не трябва да допускаме сериозни разделения. Когато сме убедени, че всичко е извоювано, тогава ще празнуваме. Защо толкова години се бави решението? Защото е сложен въпрос. Защото трябва много добре да се обмисли и решението да бъде взето с болшинство и православните църкви да имат ясна представа за въпроса за автокефалията, който не беше разгледан и в преминалия Критски събор.